Добър ден на празничния 11 май, денят на Шумен, денят на светите братя Кирил и Методий. За мен и за целия екип на телевизия Шумен е чест да работим за вас, нашите съграждани, на техния и на нашия празник. Честит празник, шуменци! Пожелавам ви, на вас и на нас, да си пожелаем взаимно да сме живи и здрави, да сме смели, да сме мъдри, да имаме духа на нашите предци, които преди повече от 200 години организираха първото в България честване на светите братя и осъзнаха, че е важно не само да опазят своя живот и своите имоти, но и да опазят делото на просветителите, за да имаме всички ние бъдеще. Сега за мен е голямо удоволствие да посрещна в студиото на живо, в нашето предаване, кмета на Шумен Красимир Костов. Добър ден, господин кмете. Честит празник ви пожелавам. Вие сте кореняк шуменец и сигурно се гордеете безкрайно със своя град. Да, така е. Аз също искам да отправя поздрави към вас, към всички шуменци. Да е честит празника ни. Един много силен духовен празник за Шумен, но и за България. Сама споменахте, че преди 200 години за първи път в Шумен се празнуват светите братя Кирил и Методий. И Шумен след това, крачка след крачка, утвърждава се много първи неща, които се случват в България и залагат и утвърждават Шумен като един важен и значим културен център за България. С първото театрално представление, с първото девическо училище, с първата община, с много първи неща. И аз се радвам, че този първи ден на празника на Шумен е изключително важен и подчертава още повече неговата значимост на утвърден културен център в България. И затова с удоволствие отново отправям поздравление към шуменци. Честит празник, скъпи съграждани! Как оценявате града, в който сте живял цял живот? Кога той е бил най-добър за своите хора? Шумен в резултат на тази особена духовност, която демонстрира, има щастието на едно активно поведение на шуменци. Не само в културната сфера, а и изобщо. В това да работят за града си, да го правят по-хубав. И виждам в тези години назад едно постоянно развитие и промяна на Шумен към по-добро. Тоест духа на хората е най-ценно. В основата на и тази енергия, с която се работи. И аз мисля, че съвсем с основание днес на тържествената сесия това беше подчертано многократно с гордост и аз мисля, че тя е заслужена. Това наше наследство на нашите деди, които са били първи в толкова много неща, впрочем, броени ли са първите неща, в които повече от 31 неща в Шумен има, които засвидетелстват още един път за това, че Шумен винаги е бил един особен и активен културен център на България. Не само. Включително да. И първата бира е шуменска. Така е. Така че сме шуменски празнуваме известно не само в България и за духовно пределите. Така, празниците. А сега как се развива Шумен? Сега продължаваме и аз мисля, че с общите усилия, както беше подчертано днеска и на тържествената сесия, кметски екип, общинските съветници, се стараем и мисля, че успяваме въпреки трудните и кризисни условия, в които живеем, да продължаваме усилията си и то успешно за промяна на Шумен. Реализираме успешно европейските проекти. Радвам се, че завършихме един голям и много силен проект за Центъра за лъчетерапия на онкологичния диспансер. Проекта за устойчива градска среда. Стартирахме много нови проекти и най-голямото предизвикателство е проекта за водния цикъл на Шумен. За повече от 75 милиона лева. Той наистина ще бъде голямо предизвикателство. Да. Стартираха двата основни строителни лота по този проект. Следващата седмица ще подпишем и последния трети договор за изпълнение строителните програми в този проект. Радвам се, че много усилено работим с подкрепата на средства от инвестиционния фонд по проектите за пречиствателната станция за питейни води.
както и днеска на сесията споменах, с 1 милион лева продължаваме проекта по старческия дом, общинския път Овчарово-Друмево. Надявам се, че след успешна акредитация и медицинския колеж ще стартира своята дейност още през тази учебна година. Какъвто беше плана първоначално. Да, знаете, открихме и Обединеното детско заведение Пчелица, пак по проекти. Трите центъра вървят много сериозно и успешно строителството по проекта Нов дом за нашите деца. Вероятно, съвсем скоро ще приключи процедурата по избор на изпълнители по проекта за зелена градска среда, там където в крайните квартали на Шумен ще промени благоустройството, това, което беше нужно на Шумен за повече от 5 милиона лева. Така че стъпка по стъпка Шумен реализира една добра и успешна промяна към по-добро, към едни по-съвремени европейски черти на нашия град. Кажете малко повече за пречиствателната станция за питейна вода. Това е най-болната тема на шуменци. Да, тя е болна много отдавна, така или иначе. Важното е, че успяхме и се радвам, че с помощта и на нашите народни представители да бъде отстояно и с 3 милиона и половина да стартира финансирането на реализацията на този проект. В момента сме в етапа на активни проектни и предпроектни проучвания на този проект. Това вероятно ще бъде проект на стойност някъде близо около 15 милиона лева. Един много силен. Така е. Да, Пречиствателна станция не става без пари. И не става за една година, вероятно в рамките на около 3 години. Надявам се да успеем да реализираме този проект. Но така или иначе тази година почваме. Да, това е с тези 3 милиона и половина, които бяха отделени от инвестиционния фонд. Ами господин кмете, вие ако успеете да задействате тази пречиствателна станция, която сам казахте, шуменци чакат сигурно 30 години или вече? Много отдавна, знае, повече от 30 години, проблема стои и вниманието през помощта на Европа беше насочено повече към отпадните води. Знаете, реализирахме проекта ИСПА, водопровод, канализация, но сега вече му дойде времето след толкова с голямо чакане да стартираме и толкова нужната инвестиция за пречиствателна станция за питейни води. За да си довърша изречението, ако наистина това стане и успеете да го направите, аз лично прогнозирам, че общо взето имате така почти сигурен трети мандат, ако решите все пак да се кандидатирате за трети мандат, защото наистина пречиствателната станция за питейни води и въздуха на Шумен са хората, които са така най-тревожни за хората. Да, имаме и други остри проблеми, които имаме да решаваме. Но решите ли водата на хората? Да, сте решил водата, да, водата е изключително важна. Нашите съграждани знаят, че и големи усилия отделяме за решаването на това прословото свлачище Шумен-Дивдядово. И се надявам през средства, които вече има решение на Държавната комисия по бедствия и аварии. Чакаме окончателно решение на Министерския съвет за около 3 милиона 850 хиляди лева, за да можем да един път завинаги да решим и да преодолеем тези свлачищни процеси по пътя Шумен-Дивдядово. Кмете, така като ви слушам, си спомням общо взето първите така най-силни от към финансова гледна точка години на първия ви мандат, когато печелихме проекти. Ние сега ги печелим, само че нали, някъде друга да ги спират. Печелихме проекти, много пари влизаха в Шумен и общо взето всичко се виждаше как се развива в града. Сега пак започва. И сега се разбира, не пак започва, ние просто продължаваме. Да, но много от нашите проекти, знаете, че бяха спрени по-добре от мене. Стартира и проекта за туристическите атракции. Така че строителството в Шумен продължава и промяната на града не продължава. Така че бих казал, ние така устойчиво и твърдо продължаваме да инвестираме в Шумен в неговото развитие. Добре, но все пак сигурно има безкрайно много трудности. Това е така, имаме и няма много... да ви питам за типично бюрократичните, знаят си какви са проблемите и на общините, и на кметовете, и въобще и по места, и в министерства, но все пак, кое е според вас
най-важното, което трябва да бъде решено в най-спешен порядък, за да могат да работят добре общините. Надявам се в проекта за нов бюджет да се намери нов приходоисточник за финансиране на местните дейности. Това е и категоричната позиция на ръководството на Сдружението на общините и аз се надявам сега в новата бюджетна процедура наистина да се обърне едно особено внимание на общините за това да имат нови приходоисточници. Това е големия проблем, тъй като общините нямат големи възможности за със собствени средства да инвестират в инфраструктурата, която е много емка на ресурси. Mm-hmm. Това е големия проблем и се надявам той да бъде решен. Вие откъде смятате, че трябва да дойдат тия пари? От данък общ доход, от данък добавена стойност. Просто определена част да бъде оставена и да се влее в бюджетите на местните власти. За това се говори отдавна. Има ли някакъв напредък? Да. Следващата седмица има заседание на бюджетната комисия на Сдружението на общините и там ще бъде разгледано и предложението, което ще бъде внесено официално пред Министерството на финансите в подготовката на проекта за бюджет 2015 година. Господин кмете, вие винаги сте казвал, че човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Аз изпомням много от вашите мечти, преди да спечелите още първия си мандат, даже преди да станете областен управител. Много от тези мечти, които бяха смели и хората не вярваха в тях, се реализираха вече. Има много обаче, които още не са реализирани. Така е. Кои от мечтите си искате да видите? Искам да продължим успешно да завършим започнатите проекти и да успеем в новия програмен период да спечелим още много проекти, с което да променим облика на Шумен. Вие знаете, успяхме всички детски градини да подобрим енергийната ефективност, да ги санираме. Три детски ясли от фонда Козлодуй, третата ще стартира сега лятото в ваканцията, санирането на детска ясла Тракийче. Да подобрим условията на живот в крайните квартали на града, да се появи новия парк в новата територия на Тежкия пол, както шуменци го знаят. Между другото, там кога трябваше да започне строителството? В момента проектираме. Когато бъде готов проект, ние ще кандидатстваме, за да можем да го финансираме, тъй като ние нямаме възможността с собствени средства да финансираме такова голямо начинание. И изобщо 25 големи проекта по интегрирания план за градско развитие на Шумен в момента се проектират и те ще бъдат основата за това ние да кандидатстваме успешно в новия програмен период. Там има училища, има паркове, градини, има улична мрежа, градска, има общинска пътна мрежа в селата. Така че това е едно голямо усилие. Аз се надявам сега днеска в празника на Шумен да си пожелаем да успеем там. Да променим още по-решително и по-ускорено облика на нашето населено място. И аз ви го пожелавам и на вас, и на нас. Взаимно си го пожелаваме, защото това ще промени нашия град. Но да се върнем пак на мечтите ви. Една от най-екзотичните мечти беше така да летим с балони на Шумен. И така, въпреки че доста време беше, отлежаваше, както се казва, чакаше по-добри времена, тя вече е на път да се реализира. Не, по-добре. Да, тази идея, тази мечта беше вплетена в проекта за туристическите атракции. Част от този проект е изпълнена. Сега продължаваме строителните дейности в Възрожденския град при нас, в Шуменска крепост, на Мадара. Надявам се, че днеска, понеже гледам и времето е хубаво, безветрие, един от балоните горе на платото ще бъде вдигнат във въздуха, за да видим, че и балоните вече са тук. Това със сигурност ли ще го направим? Надявам се това да се случи, така сме се договорили и след обед нашите съграждани. Да. Един от балоните. Не, няма да полети, но просто ще бъде... Просто ще го да. Еми, пак ще полети, ще отлепи от земята. Да. Добре, коя от другите такива
екзотични мечти искате да се сбъдат? Аз не бих обърнал внимание толкова на екзотичните. Бих обърнал внимание на това да се случат основните нужди на Шумен да бъдат посрещнати с наши успешни проекти и ефективно строителство. Това е важното. Мисля, че това се усеща от хората. Ами, да ви кажа, и в тежки времена, може би пък точно в тежки времена, хората имат нужда от развлечения. Естествено, за това и нашите усилия. Емоции. Ние, както предполагам го отчитате, и шуменци, не сме си позволили нито един елемент от нашата много силна и развита културна програма да реализираме. Майските дни са именно една такава демонстрация. Шумен като духовен и културен център да има една от най-значимите културни програми в тези дни на празниците на Шумен. Така е, продължавате да финансирате много сериозно днеска, културния живот в града. И днес откриваме другите театрални празници, след това ще имат много интересни спектакли. Да, следващия ни гост общината ще ни запознае подробно с календара на театралния фестивал. Но как виждате града след 10 години? Надявам се града след 10 години да е град, на който основните проблеми вода, въздух, зелени площи да бъдат решени, да има работни места, това е изключително важно. И да има деца, макар че там как ще помогнете, не знам, но според мен това е първото най-важно. Помощта е това да работи успешно икономиката, да се развиват компаниите и фирмите в Шумен, да има работни места, да има доходи. Това дава един по-далечен хоризонт и перспектива на младите семейства. Тогава, когато тези въпроси са решени, идва и желанието да се отгледаш децата, да работиш за тяхното развитие. Мисля, че по този начин и това е едно от главните усилия, които ние трябва да реализираме. Добре, господин кметя, кажете, вие непрекъснато, понеже сам поставихте въпроса за работните места, вие непрекъснато представяте индустриалния парк, който дава добри възможности за бизнес и за инвестиции на всички чужди делегации, на всички сериозни инвеститори. Как се развиват там нещата? Там, както знаят нашите съграждани, имаме вече реално строителство на производствени мощности и се надявам някъде между 300 и 400 работни места да бъдат разкрити в скоро време. Вярно е, че ние създаваме предпоставки, да, тази година, ние създаваме предпоставки, но в тези трудни времена, в края на краищата, бизнеса решава и затова нашето усилие е неотменно, то е постоянно. С когото и да контактуваме, на каквото и ниво, винаги да слагаме в основата на нашите контакти предложенията ни за това, че ние имаме добри възможности да посрещнем външни инвеститори, да им помагаме и имаме и добра практика с компании, които са външни инвеститори, като Алкомет, като Мегле, като Шуменско пиво в лицето на Карлсберг. Така че тук чужите инвеститори се чувстват добре, а и общината успява така добре да подпомага техните усилия. Усеща ли се обаче обрат в поведението им, защото не говоря само за Шумен, за цяла България, то е известен факт, че имаше така отдръпване, замразяване на инвестиции, отдръпване на инвеститори, включително чужди мощни инвеститори се изнесаха от България през последните години. Сега има ли обрат в тази тенденция? Нямаме факти за износ на обратно да се връщат инвеститори. Напротив, те продължават да работят. Имаме движение и като по-добро инвестиране, не толкова голямо, но самия Шумен като град, според мен, констатира едно устойчиво икономическо развитие, без да имаме спад на производство и на толкова сериозно и силно на работни места. 7,2% безработица е почти два пъти по-ниска от тази, която е средно за страната. Това говори, че нашата икономика, местната, работи добре и успешно. Да, факт е, че нямахме големи сривове, защото вие си давате най-добре сметка, ако се изнесе някой голям инвеститор, както се случи, примерно, в Бургас, в Добрич,
където... Поддържаме контакти. Имаше такива сигнали, но те бяха опровергани окончателно от Карлсберг при поредните ни няколко срещи. И аз се радвам, че тази година основен акцент в рекламната кампания на Карлсберг е шуменско пиво, което е гаранция за това, че то ще продължи да бъде ползвано, а това ще стабилизира още повече работните места в нашата пивоварна промишленост. Те последно категорично ли потвърдиха, че остават в Шумен? Няма да има защото проблеми, вие знаете какво се говореше, да. Че вече се изнесаха и в Македония. Да, така е. Добре, така е. това е наистина добра новина, защото 100-200 работни места за нашия град. Са много важни. Никак не са малко. Добре, благодаря ви за този разговор и накрая, в края на разговора ни, кажете вие как ще празнувате днес? Аз ще празнувам, като се включа в всички мероприятия, които днеска имаме да реализираме и се надявам те да минат успешно. Денят предполага успешното им провеждане и най-вече да доставят едно удоволствие и усещането за празник във всички шуменци. А лично за себе си, не като градоначалник, а като кореняк шуменец, какво си пожелавате? Пожелавам си да успеем във всички начинания, които сме започнали. И аз ви го пожелавам от благодаря. Сърце, защото това ще е успех за всички нас. Много ви благодаря, господин кмете. Това беше кмета на Шумен Красимир Костов, който дойде веднага след тържествената сесия по повод Деня на Шумен да участва в нашето предаване за желанието да поздрави своите съграждани, жителите на Шумен.